Честит празник, българи! 136 години от най-величавия и самостоятелен политически акт в следосвобожденската история на България. Със заслужена гордост ние можем да заявим, че съединението на княжество България с Източна Румелия е само наше, национално, изцяло българско дело. Днес в празничното студио на Военния телевизионен канал съм поканила ОЗ полковник доцент доктор Станчо Станчев и полковник доцент доктор Мануш Христов. Добре дошли! Добре дошли. Радвам се, че в този празничен ден ще бъдем заедно. Вие сте чест гост в нашото студио, но вие гостувате за първи път. И така да започнем. Каква е политическата ситуация в света и в частност на Балканите в този период, за който говорим, 1885 година? Ами, в такива случаи обикновено обичаме да казваме сложна и напрегната обстановка. След завършилата победоносно за Русия, руско-турска война и възстановяването на България на картите на Европа, подписването на Сан-Стефанския договор, за съжаление радостта ни е кратка, последва Берлинския договор, който не полива, образно казвам, с вряла вода. Без да го очакваме, разделя България на пет части и създава условия в следващите десетилетия да се борим, за да осъществим един идеал, а именно обединението и възстановяването на онази Сан-Стефанска България, която, за съжаление, не остана само блян. В тази обстановка, наистина, разделението на България, на княжество България и на Източна Румелия, едното изцяло под властта на султана, а другото с зависимост от страна на султана, без да съществува наистина национална независима държава, потиква българския народ да започне една неистова борба за съединението. И тази борба обхваща цялото население. Тук трябва да отбележа факта, че след превъоръжаването на руската армия 70 000 пушки са оставени тук на територията на България, те са раздадени в населението. Навсякъде се създават гимнастически дружества. В тази обстановка европейските държави съвсем, чрез своите дипломатически агенти, разбира се, съвсем зорко следят какво става тук на Балканите. И е интересно да се отбележи, че всички са наясно, че това решение за разделението на България няма да бъде трайно. Господин полковник, нещо да добавите за политическата ситуация? Ами, бих казал, че политическата ситуация в международен план също е много усложнена. Великите сили се стремят да наложат своите интереси една на друга, без да се съобразяват с интересите на останалите. И може да се каже, че е един такъв период на надпревара, надпревара за влияние. Благодаря ви. Сега ще видим едно видео от Музея на Съединението и господин Стефан Шивачев, директора на Музея на Съединението. Тук при нас в музея показваме копия на картината на големия немски художник Антон фон Вернер, която е озаглавена Берлинския договор. Оригинал на тази картина е рисуван от 1878 до 1881 година в Берлин, като авторът е свидетел на заседанията на Конгреса. Той успява да вникне в всички тези взаимоотношения между представителите на Русия, Австро-Унгария, Германия, Франция, Англия. И в едно епично платно, което днес се съхранява оригинала в кметството на Берлин, и е с размери 6 на 2 метра и 50 сантиметра, успява да представи не само героите на Берлинския конгрес, а по много интересен начин да представи взаимоотношенията между тях. В центъра са представителите на Русия, Австро-Унгария и Германия, начало с немския канцлер Бисмарк, които диктуват условията на този договор. Малко по-отстрани са представителите на Англия и на Франция. Има представители на Румъния, на Сърбия, на Османската империя, която е победена във войната. С учудване забелязваме на тази картина, че няма само българи. Така, няма кой да защити интересите на България. Опитите на Русия да предоговори Сан-Стефанския мирен договор са неуспешни.
И в Берлин българските земи са разделени на пет части. Княжество България, което включва Северна България и Софийската област, което е с автономен статут, но и то няма правата на независима държава. Източна Румелия, която включва южно-българските земи и е замислена като автономна провинция на Османската империя, и Македония и Одринско, които остават в подпряката власт на султана, а като останалите две части, населени, подчертавам, също с не само преобладаващо, почти изключително с българско население, са предадени Северна Добруджа на Румъния, а пък Ниско, Пиротско и Вранско са предадени на Сърбия. Както казва един съвременник, още в преподписването на Берлинския договор, всички българи декларират, че няма да приемат тези клаузи. Българите не искат и няма да живеят разделени. Така, още няколко месеца след Берлинския договор, започва борба против неговите решения, като през следващите 7 години се редуват непрекъснати опити за съединение на най-вече на Княжество България и на Източна Румелия, които са двете големи части, разделени на българското землище. А успоредно с това, против решенията на Берлинския договор, основната изява на българите, това е Кресненско-Разложкото въстание, което избухва през есента на 1878 година, за жалост неуспешно. Затова, защото през 19 век международните отношения се определят от волята на великите сили, която се изразява в една поредица от конгреси в Париж, в Берлин, в Виена. И тази воля на великите сили никой в средата и втората половина на 19 век не може да се представи, че ще бъде прекършена, че тя няма да бъде зачетена, и то от един малък народ, като българския, който току-що е получил своето освобождение. Вие гледате празничното студио на Военния телевизионен канал. Господин полковник, доцент Станчев, при подготовката на съединението правени ли са опити от българските сили да търсят подкрепа от великите сили? Да, правени са такива опити. Тук трябва да отбележа, че може би нашата дипломация не е знаела този факт, но има едно споразумение, подписано между тримата велики вождови тогава на Европа, на великите сили, в което се казва, че при един акт на съединяването, нарушаването на Берлинския договор и на съединяването на Княжество България с Източна Румелия, те ще останат в значителна степен пасивни и няма да се намесят. Трябва да отбележа, че още веднага след освобождението тръгва една наша делегация по Европа, за да търси някакво съчувствие по отношение на това, което не нанася Берлинския договор, безуспешно. По-интересно да се отбележи, че през 1884 година Иван Стефанов Гешов, братовчет на Иван Истатиев Гешов, който по това време е един от водачите на управляващата партия в Източна Румелия, заедно с един търговец от Казълна, Христо Христов, също от неговата партия, посещават пак великите сили с търсене на съдействие относно едно бъдещо съединение. Или пък сундиране на мненията, за съжаление, не са приети от никъде от отговорни фактори. Когато Батенберг отива в Лондон на сватба на своя братовчет, съпровожда го Константин Стоилов, известният политик Константин Стоилов, който прави една среща с лорд Солсбъри. Поставям въпроса: вижте, ако дойде време и ние решим да направим едно съединяване, едно нарушаване на Берлинския договор, вие как ще реагирате? Тогава Солсбъри му отговаря: къде на шега, къде на сериозно, нас много малко ни интересува в крайна сметка България, няма да се намесваме, особено ако това противоречи на интересите на Русия в онова време. Господин полковник, вашето мнение? Бих добавил към
информацията, която представи доцент Станчев, и това, че двигателите на съединението още след избухването на Кресненско-Разложкото въстание, което е неуспешно, започват да се ориентират, че само с въоръжена борба няма да може да бъде постигнат успех, и поради това те отправят своя взор към дипломатическите канали. Мога да кажа, че още след възкачването си на престола княз Батенберг прави проучване относно настроенията в Великите сили за това, ако се предприемат някакви стъпки за съединението на България. И малко по-късно, през 1880 година, през месец май в Сливен, се свиква събрание на избрания през април Централен комитет, на който се взема решение Стефан Филаретов, който е преподавател в Робърт колеж в Цариград, да замине за европейските столици и да направи проучване относно настроенията. Това бих добавил към казаното от доцент Станчев. Може би пропускаме какво се случва в Русия по това време, господин полковник. Защо Русия не може да реагира и защо Русия не можа да отстои Сан-Стефанска България по време на Берлинския договор? Русия до времето, когато управлява Александър II, твърдо се отстояват принципите на Търновската конституция. И това, което предприема княз Батенберг, не се предприема от руския император положително. Първоначално подкрепата е безусловна спрямо него. Но последствие... Тогава ли започват първите сблъсъци на Батенберг с руския точно, император? Точно от тогава, когато той суспендира конституцията. И вече след възкачването на престола на Александър III, нещата започват да се променя. Александър III също благословно се отнася към Батенберг, но в последствие неправилната, неподходящата политика на руския генерал Леонид Соболев влошава отношенията между княза и руското външно министерство, което се пренася и в Петербург, в средите в Петербург, така че настроенията срещу Батенберг са отрицателни от руския императорски двор и руското правителство. Доцент Станчев, в навечерието на съединението в Пловдив се намира българския елит по това време. Захари Стоянов, Константин Величков и още доста други, Каравелов, Ризов. Те в една посока ли гледат? Еднаква ли им е визията за как да се случи съединението? Само ако ми разрешите две думи ще кажа по предишния въпрос. Когато говорим за политиката на Русия, трябва да сме наясно, че тя е двояка тази политика. Руската общественост е категорично на българска страна, но в същото време управляващи кръгови и императора са заявили предварително, че те повече няма да пролеят нито капка кръв на Балканите, така че казват, да, ние сме за съединението, но то трябва да стане след като ние считем за необходимо, че му е дошло времето и когато ние го обявим. Така че тази двояка политика, разбира се, продължава и през следващите десетилетия, но в основата на всичко стои интригата да се махне Батенберг. Особено когато идва, както спомена полковник Мануш Христов, когато идва Александър III, започва една усилена подготовка да се махне Батенберг. Даже казват, ние ще помогнем за съединението, но без Батенберг да бъде това съединение. А колкото до вашия въпрос, при нас никога или много редки случаи в нашата история интелигенцията е гледала в една посока. Те обикновено... Това е сега. Да, така е сега. Веднага след учредяването, ако мога така да се изразя, на областта Източна Рубелия, там се създават две партии. Едната партия е Народната партия, другата партия е Либералната. Народната партия, наречена по-късно Съединистка партия, в нея са и Вазов, и Константин Величков, и ред други така бележити дейци, известни дейци, докато в Либералната партия, която е казионна, ако използваме съвременната терминология, партия на статуквото, тя е защитавала съществуването на тогавашното статукво, защитавала я генерал-губернатора и не искала да се извършат каквито и да било промени. Не случайно ще ви един факт, не знам дали нашите зрители са се замислили върху него, но когато проследим творчеството на Вазов, ние ще видим, че той няма нито едно стихотворение написано за съединението.
Да. Напротив, той възвеличава Сливница, сръбско-българската война. Да, няма нищо, което той е... Въпросът е защо? Да не... Заради Захари Стоянов. Той органически не е понасял Захари Стоянов и заради това и в творчеството си не го засяга. Не засяга този бележит дец на Съединението, революционер, който идва, който отива там и реално фактически организира самия акт да стане толкова бързо и точно по това време. Господин полковник, вашето мнение? Еднакво, в еднакво посока ли гледат българските интелектуалци? Разбира се, българският интелектуален елит има своите интереси, има своите виждания. И аз също бих се присъединил към мнението на доцент Станчев, че водеща е фигурата на Захари Стоянов, който с революционния план от 4-ти революционен окръг се заема да реализира идеята за съединението на България. Колеги, моля ви, видео от Пловдив, мнението на господин Шивачев за подготовката. Основната подготовка за съединението се извършва тук в Пловдив и в Източна Румелия. И това е именно изграждането на Източна Румелия като втора българска държава. Тя е замислена като автономна провинция на Османската империя, някаква такава идея, в която да живеят румелийци, но не българи. Докато българите в Източна Румелия, начало с главния управител Алеко Българиди, по-късно Гаврил Кръстевич, начало с Народното събрание, парламента на Източна Румелия, цялостната администрация успява да изградат една втора българска държава, която съвсем естествено на 6 септември се съединява с княжество България. Така през лятото на 1885 година почти цялата територия на Източна Румелия се покрива с комитети. В всички градове, в много от по-големите села се създават такива комитети и това, което е интересно, че в тях са не само старите революционери, не само учителите, не само буйните луди глави, в една голяма част от комитетите начело са свещениците, начело са, както и на комитета в Пловдив, начело са тези най-интелигентни части от българите, и най-интелигентни българи в различните селища и в столицата тук, в Пловдив. Така през лятото на 1885 година, на едно прословото заседание в Дермендере, се взема решение в около средата на септември да бъде обявено съединението на България. В края на август се счита, че на маневрите в Шумен подполковник Муткуров и Димитър Ризов уведомяват българския княз Александър за подготвеното съединение и той дава своето съгласие. Моето лично мнение като историк е, че княза и българските политически среди са били в течение на тази подготовка още много по-рано, като главното доказателство за това е, че след обявяването на съединението армията и на княжеството на Източна Румелия в един просто невероятен срок от десетина дни успява да се дислоцира по границите. Тоест, армията на княжеството и на Румелия е мобилизирана в края на август във вид на маневри, които се извършват и под това прикритие всички са готови за съединението. Така, на 6 септември при зори, някъде около 4-5 часа сутринта, тук в Пловдив, пред конака на главния управител, се събират четите от Пловдив и от Голямо Конари, Марашката и Голямо Конарската чета и втора дружина на Източно-Румелийската милиция, на Източно-Румелийската войска, командвана от майор Даниил Николаев. Разбира се, както всяка една революция, която успява, начало и главните извършители са военните, като майор Даниил Николаев в качеството си на командир на дружината и командващ източно-румелийската милиция обявява съединението на България заедно с Захари Стоянов, с Иван Андонов, които влизат при
главният управител Гаврил Кръстевич и му съобщават, че народа е обявил съединението, народа и войската са обявили съединението и той е свален, т.е. княжество България и престаналата да съществува Източна Румелия вече са една държава. Трябва дебело да подчертая, че областният управител Гаврил Кръстевич, един достоен българин, който е в течение на всичко това, което става и който само с едно телефонно обаждане или една телеграма по телеграфа би могъл да въведе турски войски, защото Източна Румелия все пак е автономна, но провинция на Османската империя, този човек заявява: да, господа, съединение, и аз съм за съединение, всички българи сме за съединението. Така, на 6 септември сутринта Пловдив усънва, както пише народният поет Иван Вазов, с една революция, която предварително е извършена в умовете и сърцата на всички българи. Това е безкръвна революция, която предизвиква въодушевлението, възторга и решимостта на всички българи да живеят в една обединена държава. Вие гледате празничното студио на Военния телевизионен канал. Господин доцент, всъщност как е подготвен българския народ за този величав факт? В строители на съвременна България Симеон Радев казва, че той е подготвен от революционери и военни. Какво мислите вие? Ами, тук ще разгледам две страни на тази подготовка. Едната страна е моралната подготовка на населението, другата страна е военно-техническата подготовка. Моралната страна се изразява в това, че по това време в Източна Румелия се издават няколко вестника. Включително Захари Стоянов започва да издава вестник Борба с много остри материали, с които да подклажда тази идея и да разпалва желанието на българите, че в крайна сметка този акт на разделението на България е временен. И наистина много успешно го прави. Появяват се доста статии, появяват се писания, сказки, манифестации се организират, включително и в княжество България. Това спомага много населението единно да приеме идеята за съединението. Това е много важно. Няма сериозни противоречия от големи групи хора, които да застават срещу тази идея. Това е много важно и, разбира се, способства по-късно да стане много лесно. Ако говорим за военно-техническата страна, аз вече споменах за 70 000 пушки, които остава руската армия, тук те са разпределени между населението, но благодарение на част от офицерството в източно-румелийската милиция, което тръгва по селата и създава гимнастически дружества. Обхванати са по-големите населени места, са обхванати от тренировки, от военна подготовка на населението. В крайна сметка знаем, че те не са преминавали такава военна подготовка, за да бъдат наистина готови в един момент, ако се наложи, да вземат оръжието и да защитят този политически акт, който имат намерение определени по това време с терминологията луди глави да извършат. И наистина тази военно-техническа подготовка дава своите резултати. Знаем, че преди да настъпи акта на съединението, на няколко места в България, в Пазарджик, в Ръжево Конаре, в Панагюрище, избухват бунтове. Това е много важен момент. Увлича се и населението, за да този акт по-късно да не бъде класифициран като военен преврат, а напротив, като обща национална революция, защото в нея в крайна сметка участват много от гражданите извън армията. Господин полковник? Аз бих добавил, че огромната заслуга на радетелите на съединението и на неговите организатори е в това, че те съсредоточават своето внимание върху младежта. Не напразно учениците са запленени от идеята за осъществяване на съединението и, както спомена доцент Станчев, в Панагюрище именно ученици организират такива бунтове, демонстрации, на които обявяват долу Източна Румелия, да живее единна България, което показва, че младежта ще бъде основният двигател, движеща сила на
бъдещите обединителни действия. И самия факт, че с гимнастическите дружества населението се подготвя в стрелкови действия, в строеви движения. Всичко това показва, че няма случайен характер съединението, а напротив, то е един закономерен резултат от целенасочената подготовка, която е предварително добре обмислена и идеологически подплатена. Добре, а армията? Каква е ролята на армията? Моля ви да бъдете, нали, по-подробен, да разкажете плана на армията. Да. Армията се явява един изключително важен елемент в хода на съединението. Но аз бих казал, че ако трябва в две думи да концентрираме нейната роля и място, то би трябвало да кажем, че основната заслуга се крие в нейната адекватност на предстоящите и на настъпващите събития и най-вече в способността и да предвижда и да реагира на предизвикателствата, които стоят пред нея. Тя участва в съединението много по-рано преди датата 6 септември. Тоест, по косвен път армията показва, че води изключително сериозна подготовка. Руските офицери и унтер-офицери са възхитени от желанието на българските момчета да усвоят строеви умения, стрелкови умения. И армията започва да се превръща в един фактор, с който трябва да се съобразяват и външните, и вътрешните сили. Най-вече косвената страна на намесата на армията в съединението е в това, че информацията за това как върви подготовката на българската войска се разпространява и навън. Добре, вие говорим за армията общо. Какви части, какви формирования са концентрирани близо там? Нека да говорим в този момент какво се случва точно в българската армия. Ами в българската армия се води изключително целенасочена подготовка, както казах. Кои са формированията? Всички родове оръжия по това време, както се наричало, водят подготовка. Имаме кавалерия, имаме пехота, артилерия, инженерни войски и, разбира се, наченките на бъдещия флот чрез Дунавската флотилия. Да, тук да. Аз, ако ми разрешите, само ще кажа няколко думи в допълнение. Решението да бъде използвана армията, да бъде използвана войската в този акт на съединението, се взема, тук и колегата Шивачев сподели, в срещата, която се организира в края на юли в Дермендере, и там се взема решение да се търси съдействието на армията. И се използва така благоприятното стечение на обстоятелствата, че Коста Паница, един от дейците на съединението, е баджанак по народному с Данил Николаев. А Данил Николаев е командир на дружина и началник на окръжието в Пловдив. Един от най-висшите офицери тогава в източно-румелийската милиция българи. И молбата е той да Коста Паница да поговори с Данил Николаев и да го привлече. Първоначално Данил Николаев, човек наистина революционер, участвал в борбите, участвал в руско-турската война, герой от руско-турската война, се замисля дали това няма да повлече след себе си кръвопролитие. И първоначално отказва, но после се съгласява и казва да, ние с армията ще участваме. Той участва със своята втора пловдивска опълченска дружина. Освен това, привлечен е и небезизвестният капитан, по-късно майор Райчо Николов. Той е началник на жандармерията в Пловдив. Той също е привлечен към идеята за съединението и да участва с войските си, с жандармерията в това дело. И като добавим, разбира се, и голямо конарската чета на Чардафон Велики, на Проден Тишков Чардафон Велики, се получава наистина доста сериозна военна сила. А маневрите, вие споменахте за маневрите, които се извършват по това време, точно? Да, тук зад които също са скрити, да. Значи, без да съществуват документи, които да удостоверяват, че и маневрите в Княжество България, които се провеждат в Шумен, и
мобилизацията, която се извършва на източно-румелийската милиция за провеждането на учения в района на Пловдив, дали не са под един и същ замисъл, по замисъла на княза, да може евентуално, всички очакват, разбира се, Турция да бъде неблагосклонна към подобно действие от наша страна, дали няма да бъдат необходимо това действие да се извърши, за да се противодейства на едно евентуално турско нахлуване на територията на Източна Румелия. И после, ако направим една съпоставка с подготовката на армията за сръбско-българската война, ние за съвсем кратко време се умеваме да мобилизираме една 110 000 армия, което не е никак малко. Господин полковник, можем ли да кажем имената на военните, които организират, създават плана за съединението? Плана за съединението, по-точно плана за защита, за военната защита на съединението, се ражда спонтанно, но това, което го отличава, е, че той е напълно адекватен на реалностите, които се случват. Още на 2 ноември, когато по телеграфа е обявена войната от страна на Сърбия, капитан Никифоров, като военен министър, предлага, а в последствие и разпорежда едни много практични и своевременни действия на войската, които се отнасят до пряката военна защита на съединението. Той отдава разпореждания западния корпус да се отправи към Сливница, източния корпус да се насочи към западната граница, а пък отряда, северния отряд да се насочи за прикриване на северозападна България и крепостта Видин. Също така негов е и замисъла за прикриващите отряди, които трябва да поемат първи удара, да забавят Нишавската армия в нейните действия и чрез оттеглянето си на ред последователни рубежи да спечелят така необходимото време за организиране на отбраната на Сливнишката позиция. Само ако ми разрешите да върна малко лентата назад. Да върна малко лентата назад и да се спрем точно на самата подготовка на армията за участието в акта на съединението. Да, и да кажете, Батенберг български ли е основният стратег на съединението? Трудно да се каже, че Батенберг е основният стратег на съединението. Основните стратези са няколко и да, те са в Пловдив. Да. Батенберг по това време се намира във Варна и едва ли това му е първата грижа съединението точно в онзи момент. Те го уведомяват, че то се е случило като факт. Ще кажа после обаче каква е ролята на Батенберг след като тръгва за Пловдив. Да. Това е много важно, но тук специално искам да заостря вниманието на вашите зрители на това, че тук в Пловдив по това време на възловите длъжности, командни длъжности в източно-румелийската милиция са руски офицери. Знаем позицията на руското правителство и на руското министерство на войната по това време. Димитър Ризов отива в руското консулство и започва да прави сондажи и да търси начин да парира евентуални противодействия от страна на висшето руско командване в източно-румелийската милиция и получава, между другото, уверение, че руските офицери ще останат пасивни и няма да се намесят в каквото и да било действие, с което да противодействат на извършващото съединение на участието на българската войска в него. Данил Николаев, както вече и полковник Мануш Христов сподели, той е привлечен, той взема своята дружина, закарва я пред Конака, там вътре се намира Гаврил Кръстевич. Интересно е да се отбележи, че отивайки към Конака, той се среща с главнокомандващият на руско-румелийската милиция фон Дригалски. Един офицер така с много интересна съдба. И когато Дригалски му казва какво правите, той му се изпречва и казва, аз не ви познавам, арестувайте го, го заведете вкъщи. Арестува главнокомандващия, отиват в Конака, извършват акта, арестуват Гаврил Кръстевич, под конвой, известно е, това няма да спираме на него, под конвой го карат към голямо конаре, но тук е интересен момента,
че самия Гаврил Кръстевич е един наистина българин от Котел. Да, ние ще говорим и за него по-нататък. Да, но той отначало бие телеграма. Той си изпраща телеграма до... разпорежда да бъде изпратена телеграма до Цария град, за да се привлекат оттам войски. Съгласно органически устав, той го има това право. Но после замисля и казва, аз съм българин. И спира това действие. Съединението по принцип се извършва заедно с военните, се извършва много бързо и много лесно. Даже един от съвременните си така образно казва, абе, самото съединение, даже ако вземем бозаджиите, които се разхождат по тепетата, и ако някой от тези бозаджии беше извикал вместо боза съединение, то пак ще да стане. Не е важно акта на извършването на съединението. Важно е пътя, който извървяваме до там. Добре, ние говорим за дейците на съединението, за плана, но какво правят турците през това време? Не може турската империя по това време да не знае какво се случва, че се готви този акт. Не може да са били безкрайно пасивни към този акт. Турската империя няма интерес от разпалване на поредната война. Тя нито икономически, нито военно е готова за тази война. Бих казал, че дори опитите на Турция да въведе погранична стража в източна Румелия срещат твърдия отпор на българите и Марин Дринов изпраща един меморандум до високата порта, с който заявява, че ако бъдат развърнати пригранични гарнизони в източна Румелия, то ще последва въоръжена съпротива. И това респектира високата порта, която не желае да има проблеми от подобен характер. Да, тук е интересно да спомена действията на княз Александър I. Когато го уведомяват във Варна за извършеното съединение, той се колебае в известна степен, защото пред него съществува дилемата дали да признае съединението и да спечели любовта на българския народ, или да, но пък в същото време ненавистта на руския император, или пък да не признае съединението и да остане верен на императора и да се запази трона. Това трае късо време, защото в един момент той решава, когато го поканват да бъде и княз на източна Румелия, той тръгва, минава през Русия, оттам в Търново се среща с Стамболов. Известна е онази фраза на Стамболов, има два пътя, един е към Пловдив, за да признаете съединението, другия е към Дарфщат. Няма го никъде написано, но така по-красиво и по-добре изглежда като факт, но той, тръгвайки в Южна България вече, т.е. преминавайки тогава съществуващите митници, които се намирали по Стара планина, и влизайки в източна Румелия, има известни притеснения как ще го посрещне народа. Дали ще бъде единен, дали възторжено ще посрещне своя княз или пък ще го посрещне с куршуми. Случва се първото. Навсякъде, откъдето преминава неговата каляска, той е посрещан с голям възторг от българското население. Когато отива в Пловдив, това, което той извършва, 27 годишен младеж, човек без голям опит, това, което той извършва, наистина е паметно. Първо, той се обръща към султана с писмо, в което казва, че това съединение е акт, който не е срещу Османската империя, т.е. за да може България да просперира, да върви икономически напред и така нататък. Второто нещо, което прави, то е наравно с българските флагове, връща и османските флагове. И третото, след отслужването на молебен за здраве, той отива в джамията и разпорежда съгласно каноните на мюсюлманското вероисповедание да се отслужи служба в здраве на султана. Все неща, които като че ли, ако не са изиграли основна роля, и разбира се това, което го каза колегата Мануш Христов, е точно така, дали не са изиграли основна роля, но са спомогнали
по друг начин да се отнесе Османската империя към този акт и да не тръгне враждебно с войските си да пригазва и да възстановява статуквото. Предлагам да видим едно видео от Пловдив на колегата Шивачев, мнението му за княз Батенберг. Вестта за съединението сварва княз Александър I, заедно с председател на Народното събрание Стефан Стамболов във Варна и може би поукрасено в следващите години. Тогава Стамболов заявява на княза: Ваше височество, пред вас има два пътя. Единият е към Пловдив, т.е. да признаете съединение, другият е към Дармщат, т.е. да абдикира, затова защото съединението е извършено без и той не го приема като факт. Основата на всичко това е ролята на Русия. Русия винаги е декларирала, че е за съединение, но тогава, когато тя каже. Докато българите дръзват да обявят съединението не по волята на Русия, не със съгласието на Русия, не съгласувано с Русия. Това пред княза е изключително труден избор, защото той знае, че Русия никога не прощава в историята и избирайки съединението, той застава на страната на българския народ, който иска да живее обединен, но решава сам да ръководи своята съдба. Тук искам да вметна, че аз като историк мисля, че ние българите трябва да престанем да се самоунижаваме и трябва наистина да наричаме княза с официалната му титла княз Александър I български, така както тогава той е наричан в цяла Европа. Вие гледате празничното студио на Военния телевизионен канал. Господин доцент, в историята няма ако, но аз ще си позволя да ви задам следния въпрос. Ако беше останал Батенберг, ако не се беше пожертвал, защото той де-факто се жертва, признавайки акта на съединението, какво би било бъдещето на България? Има два сценария. С неговата смелост, с неговата решителност, това може би един Фердинанд, ако тръгнем да... Абсолютно. Не би предприял такива действия. Да. Има два сценария, ако се съгласим с тази условност, ако. Първият сценарий е, че щеше да остане да съществува в този си вид Източна Румелия, като една отделна държава, включително може би и до ден днешен. Другият сценарий е, че това дори по-късно щеше да се случи, щеше да намери момента и щеше отново да се случи. Сега, безспорно жертвата на княз Александър I е голяма. Той първоначално знаем, че даже когато идва да приема българския престол, го приема с известни резерви. Знаем и Бисмарк какво му казва. Дори да не се случи нещо решително, все пак ще ви остане един приятен спомен пребиваването в тази ориенталска държава. Но самия факт, самата решителност на този човек при положение, че той е роднина с императрицата. Самата негова решителност показва, може би заради младежките години, с които 27 годишен тогава по това време, но спомага това да се случи. Трябва да сме наясно и с обстоятелството, че по това време Петко Каравелов, който е министър-председател на княжество България, така подхожда доста плахо по отношение на акта на съединението. Разбира се, самият княз се оповава на силата на армията. Тази, макар и млада 7 годишна армия, наистина показва жизненост, добре подготвена, така въоръжена добре за времето си. Той разчита евентуално на нея, ако се случи нещо, да може да се защити суверенитета и териториалната цялост на България. Но, безспорно, ролята и мястото на княз Александър I в българската история са на пиедестал. Батенберг и армията. Какво е отношението, когато идва той към българската армия? Преди да
Гради ли армията той? Да. Преди да отговоря на вашия въпрос, бих желал да допълня предишния въпрос с известната постановка, че великите личности могат да ускоряват или да забавят обществено-историческия процес. Така че в това отношение, ако Батенберг не беше решил да подкрепи съединението, то рано или късно щеше да стане факт. Но в случая той избира правилния път и също подкрепям казаното от доцент Станчев, че по отношение на колебанията Петко Каравелов, който е чистокръвен българин, също има определени времена, в които не знае кой е верният път, да подкрепи ли съединението или да не го подкрепи. Но факта, че двамата се срещат в Търново и вече колебанията са напуснали и двамата, и Батенберг подписва два указа. Единият е за започване на мобилизацията, а другия за извънредната сесия на 4-то обикновено народно събрание. Значи той вече е скъсал оковите на колебанията и предприема конкретни организационни действия, за да се предприемат необходимите мерки за защита на съединението. А що се отнася до армията и Батенберг, бих казал, че българската армия се създава на базата на опълченските дружини. Дружини, които са доказали не само пред руските офицери, които командват опълчението, но и на света, на тогава на Европа, че няма нещо, което да не са в състояние да осъществят в името на родината. И аз пак ще се върна на първоначалните си думи, че българските момчета, които са под знамената, изключително прилежно изучават военното дело. Като се има предвид, че тогавашните възможности са били ограничени и на попълнението на набора се осъществява в рамките на 7-8 хиляди души. При положение, че имаме 20-30 хиляди души контингенти, които остават необучени. Така че тази младеж, която е свикана под знамената, е наясно, че те трябва да освояват военното дело бързо и в необходимия обем, защото на всички им е ясно, че България рано или късно все някога ще се наложи да бъде защитена и най-вече в нейните естествени етнически граници, очертани от Сан-Стефанския договор. Но така или иначе, Батенберг е, той е главнокомандващ, той е човека, който отговаря за подготовката, за стъкмяването на армията, за нейното обучение, и тук определено можем да кажем, че той има водеща роля по отношение на изграждането на българската войска, такава каквато е. Предлагам да поговорим малко повече за личностите на съединението, които способстват то да се случи. Да поговорим за Богориди, за княз Богориди. Нещо повече за него да разкажете, господин доцент. Княз Богориди е интересна личност. Той е син на Александър Богориди, син на Стефан Богориди. Роден произхожда от Котел и са наследници на Софроний Врачански. Хора с богата история, доста сериозен род. Заемат, и бащата и сина заемат висши длъжности в Османската империя. Александър Богориди е високо образован за времето си, владее няколко езика и е с доста широк кръгозор. Той е характерно за него, даже съвременници го писват така, че е умел да прави много сериозни задълбочени анализи на ситуацията и да намира верни пътища в трудни ситуации. Когато идва време да избират генерал-губернатор на Източна Румелия, съгласно органически устав той трябва да бъде християнин, избора пада точно върху него. Преди всичко заради неговите качества и заради това, че по онова време великите сили го поддържат и смятат, че той ще бъде наистина един добър ръководител на тази новоучредена провинция. Интересно е да се отбележи, че когато го посрещат, тръгвайки от Цариград за България, когато го посрещат, Данил Николаев заявява, че ако той е със Фес, няма да му се представи. Просто ще го неглижира като ръководител на Източна Румелия. И когато влака спира, Богориди се появява с Феса,
се намират хора, които да му кажат върнете, защото народа ще ви посрещне много негативно с този фес. Той, разбира се, както вече споделих, е преценил ситуациите, имали подготвени калпак. Слага се калпака и слиза и го посрещат. И когато отива в Пловдив и започва да изгражда администрацията на империята, това, което най-напред прави, така човек с по-западна ориентация започва да се кара с руснаците, които са на възлови длъжности в Източна Румелия и създава така едно изключително негативно отношение към себе си от страна на, и на руското правителство и на императора. И едва изкарва първия си мандат, те започват да търсят начини по как да го сменят, макар че е имало идеи той да поднови да започне и втори мандат, но изкарва първия си мандат и го махат. Известно е, съпругата му е много властна, тя много е настоявала, едва ли не той да бъде избран за княз на България. Това, разбира се, не се случва по различни причини, но след себе си той оставя Гаврил Кръстевич, който поставя преемственост в съществува фактически Гаврил Кръстевич, че е бил секретар, негов секретар. Да, ние след малко ще поговорим за Гаврил Кръстевич. Господин полковник, нещо за княз Богородин да допълните? Ами аз бих добавил към това, че те са не така много добри управленци. И в резултат на тяхното управление в икономическо отношение Източна Румелия определено изпреварва княжество България. Няма случайности в това, че тези хора имат необходимата подготовка и управляват умело. Факта, че от 36 членния състав на събранието 30 човека са българи, показва, че те много умело се възползват от ситуацията, познават я и успяват да използват на своя страна, т.е. за българската кауза. Предлагам да видим едно видео от Пловдив. Госпожа Рада Баналиева, която ще ни разкаже за Гаврил Кръстевич, също виден деец на Съединението. Гаврил Кръстевич е един от най-заслужилите български дейци. За съжаление обаче недооценен както от съвременниците си, така и от по-късните поколения. Неговия живот е една поредица от странности. Той е роден сред българи, живее сред гърци и турци и в крайна сметка е погребен сред гърци. Но винаги по дух и по самосъзнание си остава българин. Роден е в Котел през 1817 година. Първоначалното си образование получава при Райно Попович в Карлово и по-късно с помощта на Стефан Богориди и неговото меценатство през 1837 година постъпва да учи в много известното гръцко училище в Корочешме. През 1838 година решен самия той да получи добро възпитание, а също така и подпомаган от Богориди, заминава за Франция, където учи право. И няколко години по-късно, през 1844 година, се завръща отново в Истанбул и става секретар на Богориди. А през 1845 година е вече наместник на остров Самос. Някой да допълни нещо за Гаврил Кръстевич от вас? Ами, това, което мога да кажа в допълнение на казаното от госпожа Рада Баналиева, е факта, че Гаврил Кръстевич си остава българин, макар и на турски пост. Даже има един спомен от мюсюлманин по това време, който казва, бе, видите ли, султана назначи Алеко Богориди, известен като Алеко Паша, го назначи за губернатор, идвайки в България, той веднага забрави, че е паша. По същия начин назначи и следовника му Гаврил Кръстевич, той също забрави. И най-характерното, казва този същия мюсюлманин, е, че те по никакъв начин не показваха, че ние принадлежим към... че сме турци. Не ни разделяха, напротив, включително даже в отделни случаи се отнасяха към нас и като към геури. Това е по-характерното за Гаврил Кръстевич, че той, макар и да няма голямото образование на Богориди,
Той за сметка на него има много сериозен управленски опит. Много добър администратор е и се умява да тушира и напрежението, които се получават тогава между партиите, между либералната и народната партия, между личностните отношения също успява да ги парира. И появилите се тогава по това време така доста сериозни разногласия между българските и руските офицери. Тук трябва да отбележа факта, че Данил Николаев, един офицер, който завършва руско военно училище, който участва в войната в състава на опълчението в руско-турската война, за кратко време успя да се преориентира от запален русофил, става русофоб, именно заради отношенията, които се получават вътре между офицерите. Нашите офицери не могат, българските офицери, не могат да търпят опекунството, което им се налага по това време. Просто съществува тяхната чест, достоинство и голямо желание за самоизява. Това е много, много важно и тук ще допълня колегата полковник Мануш Христов за това, че в онзи период, когато се изгражда българската армия, макар и княз Александър I да няма властта и възможността да влияе пряко върху нейното изграждане, защото през цялото време в княжество България министри на войната са ростаци, те се ръководят не от българския княз, те се ръководят преди всичко от постановките, които издава Министерството на войната в Москва, в Петербург. И тогава, в онова време, народа дава сили на армията. Защото където и да отиват да строят казарми и предоставят най-хубавите места. Хората от населените места се включват доброволно, безплатно да изграждат тези казарми. Народът се радва на армията си. Добре, в какво се състои гениалността на самия план за съединението? Трудно е да кажем, да го характеризираме като план. Трудно е да го наречем и гениален. Разбира се, ако съдим по резултатите, той наистина е гениален. Да, заради резултатите. Той наистина е гениален, но специално, първоначално идеята на съединистите е да се тръгне с чети да се решава въпрос. По-късно съединистката партия взема решение да се позабави акта на съединението и да се изчаква момента, когато великите сили ще бъдат благосклонни, в значителна степен благосклонни, то да се извърши по най-лесния начин. И разбира се, на трето място вече озрява идеята, че това може да стане единствено с намесата на армията. Гениалността е не в самия план, гениалността е в неговото осъществяване. Той се осъществява безкръвно, знаем само една жертва има и тя да, съвсем, да, да. Тя е съвсем така инцидентно се случва, но гениалността е, че освен армията, в този заговор, ако мога така да го нарека, се намества и народа. Предлагам да видим едно видео, което колегите са подготвили за четите, двете чети в въстанието. Този епизод на рубриката «Българските бойни знамена и маршове» ще отидем в град Пловдив. Там, в сградата, която била предназначена да бъде парламент на Източна Румелия, днес се намира регионалният исторически музей Пловдив. Той пази две скъпи национални реликви. В залите са изложени знамената на Голямоконарската и Марашката чета, които участват в обявяването на съединението и арестуването на главния управител на Източна Румелия Гаврил Кръстевич. В разказа за тяхната история ни повежда уредника на Регионалния исторически музей Мария Карадечева. Намираме се пред снимката на Голямоконарската чета и по-точно заглавието на снимката е заклеването на голямоконарци на път за Пловдив. Голямоконарската чета наброява над 2000 души и тя си има свое знаме. Знамето на Голямоконарската чета е част от реликвите, които Регионален исторически музей притежава, и то най-вече оригинала на Голямоконарското знаме.
поступило в музея през 1958 година без повече информация в нашите документи, откъде, как, по каква причина. Копие на същото знаме е правено 60-те години и това копие на знаме е част от постоянната експозиция Съединение на България още от нейното създаване през септември 1985 година. Така че близо 36 години нашата експозиция е дом на тази реликва. Голямо конарското знаме е по спомени на Петър Шилев, един от подпредседателите на Комитета за съединение в Голямо Конаре, е поръчано по преображение на 6 септември 1885 година. Събрани са 390 гроша, закупен е зелен плат и този плат е отнесен на художника, фотографа и по-късно член на Временното правителство по съединението, художника Георги Данчов. Няма време знамето да бъде везано, затова лъвчето е изрисувано с златна бронзова боя. То е обърнато наляво и тъпче полумесеца. По знамето са изписани знакови текстове, които подсилват неговото въздействие. Текстовете са взети от стихотворението «Моята молитва» на Ботев, както и от прословутите фрази на Любен Каравелов «Свободата не ще екзарха, иска караджата». Тези текстове са изписани върху знамето, а ролята и мястото на Недялка Шилева в историята на Голямо конарското знаме, вероятно тя е ушила самото знаме и с него участва в обявяване на съединението и свалянето на Гаврил Кръстевич, генерал-губернатор на Източна Румелия. За това, че голямо конарци са обградили конака и сред тях е била Недялка Шилева, тези сведения могат да бъдат открити дори в чуждите кореспонденти. Рихард фон Мах по това време има свидетелство за разговор между него и Продан Тишков, който се гордее, че Недялка Шилева участва в събитието и както той споделя, ако Френската революция има своята Жана д'Арк, така ние имаме нашата райна княгиня. А пък хърватския журналист и доброволец в сръбско-българската война я описва като девойка 17-18 годишна с продълговато лице и червена дълга рокля, въоръжена с пушка и сабя. Нейното лице намира и нейната фигура намира място и в големите илюстровани списания по това време, европейски списания, които отразяват Пловдивската революция чрез своите изображения. Голямо конарското знаме, след като е изработено и след като участва в самата акция по обявяване на съединението, вероятно след това е прибрано някъде, но ние не можем да твърдим със сигурност каква е неговата съдба до постъпването му в Регионален исторически музей Пловдив. Голямо конарската чета е ключов фактор в обявяване на съединението на 5 срещу 6 септември 1885 година. Четниците тръгват за Пловдив. Най-отпред е легендарният герой за голямо конарци Продан Тишков, наричан още Чардафон Велики. Те влизат през моста на Марица, без да бъдат възпрепятствани от румелийската милиция и жандармерия. Обграждат турския конак заедно с втора дружина на Данаил Николаев и обявяват съединението. След това голямо конарската чета, части от нея се включва в Хасковския доброволчески отряд в сръбско-българската война, които пък после стават част от източния корпус на българската армия. Недялка Шилева по-късно се омъжва за Чардафон Велики, а нейният чар и смелост са забелязани и от чуждите кореспонденти. Те са силно впечатлени от участието на жена в акцията на съединението. Доброволецът и хърватски кореспондент Кронослав Херуц в своите спомени пише: В понеделник Кръстевич бил изпратен с кола в София, където му била отстъпена една от по-малките княжески резиденции. А Недялка, която го придружавала по целия път, се завърнала в Пловдив. Какво да ви кажа за нея? Тя е около 17-18 годишна девойка, с издължени черти на лицето, изключително скромна, не говори много и никога не се самоизтъква. От разговора с нея останах с впечатление, че е много решителна и добре преценява постъпките си, а учителите ми доразказаха, че е сред най-умните и будни момичета в класа.
Всичко е идало от ръки. Беше неповторима гледка да видиш тази стройна, млада снага, облечена в дълга червена рокля, препасала през кръста си прословутата сабя и с револвер в ръка, а когато яхне коня си, на главата и стройно потреперват закачените в шапката пера. Обикнах това девойче, което ме плени най-вече със своята непринуденост и естествено държание. Когато училищата тук отново отворят своите врати, тя пак ще стане познатата на своите преподаватели, прилежна и ученолюбива ученичка. Категорична е, че ще продължи образованието си и, както на всички ни известно, тя става учителка, живее дълго в София, дарява голяма част, дарява част от дома си и прави сериозни дарения на Българска академия на науките, така че тя продължава да се занимава с народополезни дела. Откъде идва това прозвище Чардафон и то Велики? Продан Тишков е изключително интересна натура и самия факт, че Захари Стоянов написва биографична книга, написва биографичен очерк за него, подсказва с каква симпатия се е ползвал той дори сред председателя на Българския таен централен революционен комитет. Буйна натура, който обаче имал и своите слабости да се големее. И това прозвище Чардафон е малко насмешливо от Чарда стадо и фон като титла към определени благородници, но той е носил в сърцето си чистата любов към България и когато продължава своя жизнен път в Габрово, почти всяка година е организирал фойерверки по повод годишнина от Съединението. Оригиналът на голямо конарското знаме се съхранява в фонд 6 на Регионалния исторически музей при специални условия, където той е защитено от влага и от прах. Знамето не е в добро състояние и по тази причина през 60-те години се прави копия. Другото знаме, което музеят пази, е това на Марашката чета. Организирането на чети, свързани с обявяване на Съединението, е част от програмата на Българския таен централен революционен комитет. Една от четите, която се формира в навечерието на обявяването, е именно Марашката чета. Това се случва на 5 срещу 6 септември. Някъде около 100 човека от квартал Мараша, водени от Тодор Гатев, който е член на Българския таен централен революционен комитет, съредактор на Захари Стоянов в неговия вестник Борба, застава начело на четата и те се включват в обявяване на Съединението, но тяхната роля е по-интересна и тяхното място в историята на Съединението и неговата защита е по-интересна, защото те директно се включват в Хасковския отряд, доброволчески отряд и след това в източния корпус по време на Сръбско-българската война. Нашия музей притежава оригиналната снимка на Марашката чета и тя е интересна с това, че на нея може да бъде видяно едно малко момченце, което държи бинокъл. Тази снимка е едно ярко доказателство за въодушевлението и това как доброволците биват изпращани за фронта, закичени с китки по главите, а пък едно по-сериозно обследване на снимката ще даде информация как са били облечени доброволците, как са били въоръжени, каква е била възрастта на част от цялата чета. Копието на знамето постъпва в музея през 1961 година. То е разработено от реставратор на Националния военно-исторически музей. То също носи основния символ лъвчето с корона. Свобода или смърт, да живее негово височество българския княз, община Мараша. Знамето е 2,25 на 1,30 м в размер, също от зелен копринен плат. По същия начин лъвчето не е извезано, а е рисувано, също от художника Георги Данчов по това време. Знам ли кой го изработва или нямаме такава информация? Нямаме никаква друга информация. Виждам на снимката, че самото знаме присъства. Не е много ясно дали това е истинското знаме, защото по описание, ето тук има някакви букви, които не ги виждаме в оригинала на... Тоест, може да са имали две знамена. Възможно е.
БТЦ река в своята програма заявява, че всеки революционен комитет трябва да си има знаме. Има такова в Карлово, има такова в Чирпан. Възможно е. На снимката се виждат гайтите, виждат се... Много е интересно облеклото на доброволците, защото те са облечени кой с каквото може. С цървули, с военни шинели или с кожени елечета, но както виждате, израженията на всички са някак си изразяват едно усещане за решителност и твърдост. Предполага се, че Марашкото знаме участва и в Сръбско-българската война, защото оригиналът му се съхранява във Военно-историческия музей. Знамената са музейни експонати, които се радват на огромен посетителски интерес. Всяка година в дните на Съединението те мълчаливо разказват за подвига на нашите предшественици. Отново сте с празващото студио на Военния телевизионен канал. Каква е ролята на Чардафон Велики, като говорим за дейците на Съединението, господин полковник? Чардафон Велики е една изключително колоритна личност, която заема подобаващото му се място в този акт на Съединението. Той е човек, който е закален в борбите, участник е в състава на българското опълчение, заема определена военна длъжност в източно-румелийската милиция и застава начало на четата от 3000 души, която е така една доста сериозна сила, приблизително с ранг на пехотен полк. Но по-важното е друго, че в своя ентусиазъм и в идеята за това да се посвети на Съединението, той увлича и своята приятелка Недялка Шилева, която по образа на Райна княгиня от 4-ти революционен окръг развява знамето на Съединението и вдъхновява младежите, които са вече въоръжени и се отправят към Пловдив. Той заема своето подобаващо място в чисто военното овладяване на властта. Разбира се, подпомаган от майор Николаев. Те заедно завземат Конака, административните центрове, поща, телеграф и, разбира се, създават необходимите условия Съединението да се случи. Господин доцент, нещо да допълните към образа на Чардафон Велики? Наистина, както каза полковник Христов, колоритна личност. Той е, истинското му име е Продан Тишков. Роден е в Габрово и участва в Национално-освободителното движение, по-късно в Руско-турската война. На служба е известно време с един чин сержант-майор е изпратен в Голямо Конаре, където отговаря за събирането на доброволци и за попълването на армията. Но откъде му идва името Чардафон? Това му е, името му е сложено от Захари Стоянов. Той се отнася така с известна насмешка над този български революционер. Прозвището Чарда идва от стадо. От стадо, а Фон го е сложил по подобие на Фон Драгилски, който по това време е главнокомандващ на източно-румелийската милиция. И когато започва да се подготвя Съединението, за да повтори по някакъв начин подвига на панагюрци, той отива и си поръча униформа. И за да бъде убедителен пред чивача, той казва, че униформата му трябва, защото се подготвя едно театрално представление. Този същия човек арестува областният началник, който е изпратен в Ръжево Конаре да въдвори ред
все едно да арестува областния управител към настоящия момент. Арестува го, без да се замисля въобще. По-късно, когато тръгва с четата си към Пловдив, той ги води, нарича ги с най-мили имена своите хора и се умява наистина да се покаже, да остане в историята този човек. Даже включително до ден днешен, на празника на Съединението, габровци ходят и поднасят цветя и венци на неговия паметник. Да поговорим за единствената жертва, напълно безсмислена, на Съединението, на акта на Съединението, капитан Райчо Николов. Господин доцент... Тук ще направя една метка. Той не е единствената жертва. Има още 3 или 4 човека, които загиват в Черпан, в едно преследване от страна на полицията. Те отиват да вдигат Черпан заедно с Коста Паница. Те също загиват и те също могат да бъдат причислени като жертви на Съединението. Аз, може би, само да, в Пловдив. Но наистина в историографията не е останал спомена за капитан Райчо Николов. И то не е случайно. Капитан Райчо Николов е един изключително авторитетен за времето човек в Пловдив. Знаем добре за участието му в Кримската война, когато приплува река Дунав, 14 годишно клапе, приплува река Дунав и отива да предупреди руските войски за готвещо се нападение от страна на Турция. Посрещат е много добре. Много богата кариера, да. Много. Учи в руско военно училище. Разбира се, той си остава... Сръбско-турската война. Да. Той си остава този чин. Той си остава като буйна натура. Много му е бил пиперлив езика. Не е, ще използвам един народен термин, не е цепил басма на никого. Пред никого не се е прекланял, бил е горд. И заради това най-много са го уважавали. Но нещо ще спомена, което малко се знае. Този същия човек, който наистина е бил доста сприхав по характер и доста прям в отношенията си, когато идва време да се подготвя и осъществява съединението, той е изпитвал нетърпимост към Данил Николаев. И двамата не са се разбирали. Обаче, когато на Бузлуджа се събират в връзка с тържествата, посветени на четата на Хаджи Димитър, когато се събират там, той казва на основните организатори на Съединението: кажете на Данил Николаев, че въпреки отношенията ни, аз ще ги забравя и му подавам ръка. Що ми за делото на България? Ето това трябва днес един, в съвременната политика. Да, един много, много така красноречив жест от негова страна. А как загива? Той загива много нелепо. Тръгват да преследват, да гонят началника на пощенската станция. Той се обръща, вади пистолета, стреля и, за съжаление, наранява точно Райчо Николов. Раната се оказва смъртоносна. По-късно жителите на Пловдив го настигат, този същият началник, и го линчуват. Линчуват го, но то остава наистина жертвата на така известната жертва на Съединението. Нека да поговорим за като цяло какви са личностите, които правят Съединението. Предлагам едно видео на госпожа Рада Баналиева от Пловдив. Този период е епохата на създаването на национални държави. И България по никакъв начин не прави разлика от всички останали държави. Тогава се формира и Германия, и Италия, тогава са национално-освободителните борби. Така че българите, които са с високо образование, висок дух, самочувствие за постигнатото от държавата, имат желание тя да бъде възстановена и да започне едно самостоятелно развитие на една суверенна държава. Затова космополитизма на тези хора няма граници в близките държави. Те стигат до Франция, до Германия, до Австро-Унгария, където получават високо образование. Те говорят няколко езика и всичко това е с желанието да бъде помогнато за възстановяването на българската държава. Оттам тръгва и въобще борбата национално-освободителното движение. Тоест, това са хора, които живеят извън пределите на българската държава, живеят в космополитен град, но измерват и възможностите си, и опита си, и професионализма си с други хора, с много по-големи постижения от това, което
може България в нейната люлка да даде. Така че това са хора, които движат българската нация напред. Господин полковник, да допълните госпожа Баналиева за този космополитизъм, може би в кавички. Космополитизма идва от... По това време. Да, по това време идва най-вече от това, че българина се стреми да бъде грамотен, да освоява науката и да гради бъдещето си на базата на познанията. Не напразно България е известна със своите читалища, със своите училища, но това, което получават в европейските университети, дава тласък на развитието на тяхното мислене, на техния мироглед. И в този аспект бих казал, че когато е обявена мобилизацията, същите тези младежи, които учат в университетите, се връщат в България и се записват като доброволци в сръбско-българската война. Нещо, което на сегашния етап надали би се случило, ако България бъде поставена пред подобна заплаха и подобни изпитания. Така че има на какво да се замислиме в тази насока. Подготовката си е подготовка, космополитизма си е космополитизъм, но родолюбието трябва да бъде основния движещ фактор. Не напразно Цветан Радославов написва химн. Да, и Гаврил Кръстевич, да, точно това казва, че преди всичко българин. Добре, вие, господин доцент. Ами наистина, българина винаги е благоговеял пред образованието. Когато завършва руско-турската война, на землището на България не все още не очертано като държава, има 1500 училища. Тук е интересно и малко се знае, че докато църквите, така османското правителство се е отнасяло благословно към българските църкви, към българската религия, към училищата е било по-осторожно. Много малко средства или почти никакви средства не са отпускани за тяхната издръжка. Тези училища са издържани преди всичко от дарение от богати българи, за да могат да дават просвета и да учат хората. Тези дейци на съединението, една значителна част от тях са участници в църковните борби. Те са хората, които изнасят на плещите си българското възраждане. Когато говорим за образование, трябва да сме наясно, че след освобождението започва един стремеж на българите към знания. Започват едни вечерни курсове за самообразование. За няколкото десетилетия, примерно до Балканските войни, се извършват чудеса в България. Даже вестник Фигаров на вечерието на Балканската война пише, че в българската армия има по-малко неграмотни, отколкото в френската армия. Малко се знае, но е факт. И именно тези образовани хора, на тези образовани хора е поверено това велико дело на съединението. На тези образовани хора е поверена цялата дейност, свързана с възраждането на българската държава. И може би не е случайен факта, че освен икономическото възмогване, освен военното засилване на държавата, да започне да смята за най-силната във военно отношение армия на Балканите само за 2-3 десетилетия, не случайно в основата на всичко стои образованието, стои църквата, стои семейството. Трите основни стълба, които в крайна сметка оказват най-съществено влияние върху възпитанието на нацията. Да, господин полковник, вие споменахте сръбско-българската война, но този възторг, това образование, ние виждаме след това вече и при войните, които България води за националното си обединение в етнически граници от цял свят. Хора отишли да работят в Америките, дори в Австралия, се връщат, за да участват в тези войни. Тоест, това е едно продължение на тази кампания за образование, възторга българина да бъде българин, свободен българин. Добре, как е защитено съединението всъщност? Какво се случва? Значи, когато говорим за съединението, трябва да сме наясно, че при неговата подготовка, при неговото осъществяване, всички са ръководните фактори в България са били притеснени преди всичко от действията на Турция.
И не случайно, след обявяването на, както и полковник Христов каза, след указа за обявяването на мобилизацията, армията бързо се свиква и основното предназначение е тя да бъде изпратена на южната граница. Тоест, където се очаква отговор от Турция. Се очаква навлизането на турски войски. След като съсредоточаваме войските там, се очертава вече идеята, че нападението няма да е от юг, а ще бъде от запад. От нашата единоверска славянска държава, по братям и така нататък, Сърбия. Тук трябва да направим една вметка. На Батенберг съединението беше необходимо, за да може да възстанови авторитета си сред българското население след нещата, които се случват между 1880 и 1885 година, но от същото има нужда и крал Милан. Защото в същото време и той се намира в така едно разклатено положение по отношение на трона му и той трябва да търси начин, за да може да овладее положението. Това, което правят сърбите, още през 1880-81 година те сключват едно споразумение с Австро-Унгария за евентуално общи действия, ако се наложи на Балканите. По същия начин сключват договори с Гърция. Така че, когато се извършва съединението, именно Сърбия и Гърция са двете държави, двете съседни държави, които застават против, явно застават против това съединение, с основният лозунг нарушава се балканското равновесие. Румънците, те са получили след Букурещкия договор Добруджа, те са доволни. Фактически те се правят, че нищо не се случва на Балканите. Но двете държави ги обединява общността на интересите. По-късно, ви споменахте по-късно през Балканските войни, като че ли тази връзка се засилва в по-значителна степен, за да може Първата световна война наистина да продължат да бъдат съюзници през цялото време. Това може би е заложено още от тогава, от онова време, когато не са искали България да бъде голяма, просперираща държава, която да бъде фактора на Балканите. За да се защити съединението, за да се защити съединението, нас не ни остава нищо друго, без да имаме външна подкрепа, не остава нищо друго, освен да разчитаме на собствените сили. Още повече, че руските офицери са напуснали армията. Руските офицери са били на основните длъжности, които са заемали в армията. Може би пропускаме ролята, съществената роля всъщност на Австро-Унгария. Как Австро-Унгария мотивира крал Милан да тръгне действително да се впусне в тази война? Какво предлага Австро-Унгария на Милан? Не можем да разглеждаме политиката на Австро-Унгария изолирана от политиката на Русия. И другите велики държави, и Англия, и Франция, и Германия в известна степен, по това време, виждайки ослабналото влияние на Русия на Балканите и съществуването на вакуум, да бъде запълнен този вакуум. Австро-Унгария, тя си има интереси към някои от областите, които по-късно, разбира се, анексира, които и получава. Има си интерес да диктува политиката на Балканите, да диктува политиката на държавите, намиращи се на Балканите, започва, разбира се, с съседката си Сърбия. Тя обещава на Сърбия, че ако нещо се случи и ако настъпи на угроза над сръбската държава, тя да бъде в помощ. И това се случва по време на сръбско-българската война, когато нашите войски преминават, които тръгват към Ниш. Тогава дипломатическият агент Кевен Хюлер-Беч заявява на Батенберг дословно: спрете, защото ако продължите напред, ще срещнете австро-унгарски войски. Значи явно, че е съществувала договорката между крал Милан и австро-унгарското ръководство, да може да се окаже съдействие при евентуални български успехи. Разбира се, политиката на Австро-Унгария е многопластова. Тя е велика държава, с велики интереси, разбира се, и разпространение на много места. В някои отношения техните действия се покриват и с българските интереси, но, съжаление, те са значително по-малко, отколкото интересите на Сърбия. Господин полковник? Бих казал, че Австро-Унгария е една от последно създадените империи,
И в това си качество тя не може да се ползва с суровините на колониите, които имат другите велики сили. И нейният единственият вариант за разширение е тук за сметка на Балканите. Тя има апетити към териториите на Босна и Херцеговина и иска да ги получи. Но в същото време тя изхожда от факта, че Русия покровителства Сърбия и по този начин причината тя да подтикне Сърбия за обявяване на война на България е да компенсира по някакъв начин Сърбия чрез завземането на български територии, откъсването на български земи. Така че няма случайности в поведението на австро-унгарския управляващ елит по отношение на политиката спрямо Сърбия и подтика и да нападне България. Господин доцент, често срещано в момента мнение, хипотеза бих казала е, че Русия плаща съединението. Вярно ли е това? В какъв смисъл? Финансово? Финансово. Не. Значи, когато говорим, наистина има отделени финансови средства, които се отпускат на Османската империя, но преди това пък след завършването на руско-турската война, Османската империя пък плаща руското участие. Така че е трудно да се направи, една явна съпоставка колко и кой и колко дава. Но съществуват, разбира се, документи, в които е упоменато какви средства трябва да бъдат отделени за заплащането на дейността на източно-сърбската милиция. В икономически план е много трудно да бъде определено къде и колко финансови средства се заделят и по какви причини се заделят тези. Но аз не мога да разбера по какъв начин ще плаща съединението и защо ще плаща съединението. Имаме заем, който по-късно е отпуснат от руската държава на България, но той не е свързан с съединението. Съществува хипотезата, че Русия е броила някакво огромно количество финансови средства за да се случи акта на съединението на Турция. Но сега казваме, че това е просто митологема някаква. Една от многото. Да. Господин полковник, твърди се, че всъщност това е факт, че младата българска армия защитава съединението и това е бойното и кръщение. Защо? Защо е това твърдение? Защо мислите, че е така? Ами, първо, защото последните бойни действия, в които участват опълченските дружини, са през 1878 година. И както споменахме одеве, те стават гръбнака на българската земска войска. Но бойното кръщение в смисъла на за пръв път среща с сериозен противник на вече изградената българска войска, трябва да го потърсим в две направления. На първо място по отношение на плана за водене на войната и на второ място по отношение на самата му реализация. Одеве споменахме думата гениална. Ако можем да използваме този термин гениално, то би трябвало да бъде отнесен към най-вече към плана и към способността на българската войска да реализира този план и по този начин военно да защити съединението. България действа в дефицит от време и българската армия няма как да се противопостави по друг начин, защото сърбите вече започват да нахлуват на българска територия. И именно тази идея с приграничните отряди да се започнат боеве, които да задържат противника, дава възможност най-важният фактор в хода на тази ситуация, времето да бъде спечелено за българска страна. От друга страна, този план се отличава и с това, че той е прост, но надежен. Той сработва. Още от самия факт на първите сблъсъци с сръбската армия, става ясно, че отряди от по 1000-1500 човека с по 2-3 оръдия, в някои случаи без артилерия, успяват да разпръснат силите на сръбската армия, да ги дезорганизират и да отстъпят. Този факт сам по себе си, като имаме предвид, че в състава на тези отряди по-голяма част от тях са опълченци, които не са получили военно обучение. И по примера на тези войници, които са отбили военната си служба,
имат боен опит, те фактически стават също така елитна ударна сила, както редовно призованите войници под знамената. Господин доцент, нека да се върнем съвсем малко назад. Каква е ситуацията в българската армия? С какви формирования разполага по време на съединението? Прави ли се мобилизация допълнителна? Точно да. Как следват събитията? Аз вече споделих, че в тавечерието на съединението част от армията на Княжество България мобилизирана и участва в маневрите в Шумен. В Източна Румелия също се извършва мобилизация, частична мобилизация, разбира се, на войските, и част от дружините са съсредоточени на лагер около Пловдив. Дали е случайно или не е случайно, но това е факта. А каква е числеността тогава? Числеността на армията възлиза общо на мобилизираната армия, възлиза на 108 000 души с 202 оръдия. Една незначителна сила, но трябва да сме наясно, това малко се споменава. Сърбите тръгват в сръбско-българската война с 60 000 души. Тоест близо на половина тяхната армия по численост е съпоставима с нашата армия. А като въоръжение? Създадени са пехотните полкове, това е най-голямата организационна единица. Съществуват артилерийски батареи, конни сотни и сапьорите са организирани в отделни формирования, за да могат да изграждат инженерните съоръжения. Съвсем правилно се сподели за ролята и мястото на предните отряди, които забавят сръбското настъпление и осигуряват възможност да се извърши този чудовен, който още се изучава в военните академии на развитите на чуждите армии, марш с предислоцирането от южната граница на Сливница. Защото тук трябва да отбрежа известния факт, че на коронния съвет, който се състоява, Батенберг, притеснен от възможността сърбите да ни ударят преди да сме готови, предлага да се изостави София и да се заемат ихтиманските възвишения и там да се даде решителното сражение. Но в същото време, като разглеждаме плана на сърбите, там е разработено до овладяването на София. По-нататък сърбите искат да завладеят Софийския Санджак и да си преместят границата по-наисток, без да отиват по-нататък. Даже по това време, когато сърбите вече са на нашата граница и тук в София настъпва една суматоха, казва, че Екатерина Каравелова, съпругата на министър-председателя, била човека, която единствено можела да се види със файтона по улиците на София, за да вдъхва доверие и сигурност на населението на София. Казват, Екатерина Каравелова беше единственият мъж по това време в София. Но тази наложена ни война, която ние трябваше с една млада армия, без наличието на достатъчно добре подготвен виш команден състав да водим, се оказа победоносна. За 15 дни обърнахме събитията в своя полза. Господин полковник, войната на капитаните. Да, войната на капитаните срещу генералите, но същите тези капитани, които са капитани по проста причина, че руските офицери не позволяват да се вземат по-висши длъжности, същите тези капитани организират и провеждат чутовния марш-маньовър, който е свързан с придвижване на войските от турската граница към района на Сливница. Само няколко цифрови показателя ще спомена. Първа и четвърта дружина от първи пехотен Софийски полк за 30 часа изминават 85 км. Дружините на 8-ми пехотен Приморски полк за 36 часа изминават 95 км. Батареята на капитан Тантилов за 2 дни изминава 145 км, като се има предвид, че това не е просто придвижване на хора, а това са хора, коне, предници, ракли, натоварени с снаряди, оръдията са тежки и придвижването се осъществява в изключително сложни атмосферни условия. Самия факт, че войниците проявяват изобретателност и се престрояват в колона по трима, като този, който върви в средата, върви и спи, а останалите го носят и след това се осъществява смяна. Дори само тази находчивост на българския войник да вземем, тя е показателна за ентусиазма и за неговата твърда решимост да даде отпор на противника.
Господин доцент, ние защитаваме, българската армия защитава Съединението, но какво е отношението на великите сили всъщност? Великите сили гледат с... Към тази война. Към тази война те гледат с учудване и с изненада. Те не са предполагали, че една млада 7 годишна армия ще може да се противопостави срещу една армия с традиции. И така наречената война, споменахте, на капитаните срещу генералите, макар че в сръбската армия не е имало генерали по ново време, но общо взето им е интересна тази война. Даже включително изпращат свои наблюдатели, за да могат да описват начина на действие. Но отношението на великите сили може да се съди по факта, че доста медицински мисии са изпратени в помощ на българската армия, все още с неустановено медицинско осигуряване, за да подпомагат лечението на ранените в онзи период. Това показва отношението, но трябва да сме наясно, че войната продължава 15 дни. Общо взето великите сили нямат това време, за да оформят сериозни позиции по отношение на това, дали са на едната или на другата страна. Но договора, подписан в Букурещ на следващата година, през 1886 година, ясно показва обстоятелството, че той има само една единствена точка и точката е да се възстанови положението от преди войната. Явно тук е пак на място на великите сили, да не се нарушава статуквото, но пък в същото време, след този договор започва и признаването на съединението между Княжество България и Източна Румелия. Така че войната, освен че го защитава, способства и да бъде признато от великите сили това съединение. Какви са последиците за княз Батенберг български? Аз преди да отговоря на този въпрос, бих желал да спомена, че отношението на великите сили е, бих казал, разнопосочно. Най-интересна е Русия. Русия, която на базата на отношенията между руски императорски двор и князът първоначално се противопоставя на съединението, защото, както споменахме в предаването, не става тогава, когато тя решава. Но в същото време Русия заявява на руския пълномощен министър Нелидов, заявява на турците, че ако един войник навлезе в българска територия, то ще срещне руска съпротива. И точно това е интересното, че днес в този национален празник аз чух нещо, което ме изуми, че Русия подтикнала Сърбия да започне войната. Нещо, което не отговаря на реалностите. Всички знаем, че Австро-Унгария подтиква Сърбия да започне войната. Каква е съдбата на Батенберг? Батенберг е човек, който реално погледнато има желание да управлява българското княжество, но да го управлява по начина, по който той възнамерява. И намесата на неловката намеса на руските министри, прякато им лобиране за определени финансови кръгове, задълбочават враждата между него и Русия. Но княз Батенберг, в заключение бих казал, че той си има своето място в националната ни история и е заслужил да бъде в пантеона на хората, които са заслужили за България. Господин доцент, отношенията на княза с руския император? Да, наистина след победоносната сръбско-българска война, първата война, която води възстановената българска държава, третото българско царство, поставя Батенберг в Орьол. Той е героя на сръбско-българската война и изключително много му се повишава авторитета тук в България. Но, както вече имахме възможност да споделим, руският император мисли по друг начин. Руските дипломати съумяват да създадат значителни набой интриги, с които да неглижират ролята на Батенберг и подготвят неговото махане. Както вече споделихме, той е бил залога. Казвали са, ние ще организираме и проведем съединението, руската държава и руските управленци, но ако бъде без Батенберг. И след като свършва акта на съединението, след като вече имаме един на България, вместо да тръгнем да се движим напред, се организира
бунта на свалянето на Батенберг. Той, група офицери се събират и извършват един преврат. Махат Батенберг и го изпращат едва ли не да абдикира. По-късно Стамболов го връща, но той реално вижда добре, че няма бъдеще в България и напуска държавата, но той, както каза и колегата Шивачев, той ще остава Батенберг Александър I български. И наистина и по-късно, разбира се, това, че ние му отделихме един мавзолей, а не успяхме да му издигнем един паметник, който се планира от много години, е в, за наша сметка. Тоест, акта на съединението струва короната на Батенберг български. Добре, какво всъщност е съединението за новата история на България след освобожденската ни история? Ами, най-преч ще започна с годините непосредствено след самото съединение. В икономически план вече България е единна. Нейната територия нараства от 67 на 98 хиляди квадратни километра. Населението нараства с около 1 милион. Премахват се тези митници, за които бяхме говорили по Стара планина, създават се условия за доброто икономическо развитие на държавата. Вече сме един народ, започва, това фактически се отразява и върху силата на армията. Един път по нейната численост, втори път по възможността тя да се попълва с достатъчно мобилизационен контингент. Съединението е първата крачка, която се извършва към идеята да вървим към Санкт-Стефанска България. Това е първата и за радост наша... Българската национална доктрина. Успешна стъпка, която ние се умяваме като държава, като млада държава, успяваме да осъществим. Даже във военното училище зали, салони са били кръстени именно на паметни битки Пловдив съединение, паметни битки на водени от българската армия по време на сръбско-българската война, Сливница, Пирот, Драгоман. Така че преминаващите оттам офицери постоянно да виждат и да не забравят за това, което ние сме извършили. И тази стъпка, това ни дава тласъка по-късно да започнем да подготвяме и въоръжените сили, да почнем да подготвяме и народа за едно бъдещо обединение, в резултат на което Първата Балканска война, знаете, успешно я завършихме и то победоносно завършихме Първата Балканска война, не случайно, защото е подготвена в продължение на десетилетия. Господин полковник, съединението какво е? Съединението е първата решителна и най-важна крачка към постигане на националния идеал на българите. Той е този фактор, който ще превърне по-късно чрез политиката на протекционизъм, която се води, България в икономическа сила и българската армия в определящ фактор на Балканите и ненаправно ще бъдат наречени българските войници просаците на Балканите. Тоест създават се необходимите условия за изявата на високия национален дух, кипяща енергия по време на Балканската война, която няма равна сама на себе си като измерение и като висота. Предлагам да чуем мнението на господин Шивачев от Пловдив. Ако погледнем в европейски мащаб, трябва да кажем, че Съединението от 1885 година е това събитие, което преобръща историята на Европа, поради това, че то за първи път показва, че един малък народ може да наложи волята си над великите сили. Ако се върнете към историята на Европа от същия този 19 век, ще видите, че това, което великите сили казват на своите конгреси в Париж, в Виена, в Берлин, то е воля за десетилетия напред за всички народи в Европа. Това е времето, в което имаме три пъти далечна Полша, имаме и една голяма част от сегашните народи, които имат свои държави, тогава не са имали свои държави. Нито чехи, нито словаци, нито унгарци имат самостоятелни държави. И в европейски мащаб съединението е това събитие,
което успява да покаже, че волята на един малък народ може да бъде наложена над великите сили, стига този народ да бъде обединен от една справедлива кауза. Вие гледате празничното студио на Военния телевизионен канал. Защо определяме актът на съединението като най-величавия в следосвобожденската история на България самостоятелен акт? Акт, който България сама прави? Ами вие сама отговорихте, защото България сама го прави самостоятелен наистина този акт. А защо е величав? Той е величав преди всичко, както вече имах възможност да споделя, с начина на своята подготовка. Успяваме да разчитаме единствено и само на собствените си сили. И когато говорим за този акт на съединението, трябва да сме наясно с няколко неща. На първо място, той беше успешен този акт и се осъществи, защото си поставихме конкретна цел, осъществима цел. Ако трябва да се върнем малко назад, да върна лентата назад, ще споделя, че първоначално идеята е била, освен съединяването на двете Българии, да бъде присъединена и Македония. Но по-късно се разбира, че това е трудно да се осъществи и затова се ограничават единствено само между Румелия и Княжество България. Тоест, целта е осъществима. Подготовката е всестранна. Населението е приобщено към идеята. Няма противници на идеята за съединението. Забравят се и се загърбват между партийните, между личностните конфликти. Извършваме го и това е най-важното, че като че ли предварително подготвяме и неговата защита. Тоест, събират се на едно място много положителни неща, които в крайна сметка изграждат този величав облик, този величав образ на това съединение. И безспорно това, че не се съобразяваме с мнението на великите сили, а действаме на инат. Господин полковник, сравнимо ли е според вас акта на съединението с априлското въстание, когато пак самостоятелно решаваме да се изправим срещу великите сили в случая, които не помагат до този момент и срещу Турската империя? Като кипяща енергия, да, но като резултати, не. Но в същото време опита на априлското въстание, революционните комитети, организацията на Левски, която създава вътрешно-революционната организация, е използвана и прилагана от ръководителите на съединението. Но това, което характеризира съединението, ако трябва да го кажем с няколко думи, е това, че един малък народ, обединен около една идея, поставя Европа пред политиката на свършените факти. И няма цена, която този народ да не е готов да заплати в защита на своя национален идеал, първата стъпка, към която е предприета с обявяване на съединението. Господа офицери, актът на съединението ли е този акт, който дава криле, тази вяра, който дава криле на българите по-късно да продължат да се борят за обединение на България в етническите си граници? Тук специално за сравнението, което се прави с априлското въстание, аз ще добавя първо, че част от дейците са същите, които участват в априлското въстание. И на второ място, един факт на втори, т.е. 4 дена преди да започне акта в Пловдив, панагюрищи се вдигат, точно както се случва и по време на априлското въстание. А по отношение на вашия въпрос за каква роля изиграва съединението за бъдещето развитие на България, положени са основите. Положени са основите и не е вдъхнато самочувствие, вдъхната ни увереност. Аз си мисля, пак отиваме на хипотезата ако, но си мисля, ако не беше успешно това съединение, ако не беше успешна тази сръбско-българска война, дали България щеше да се развие по този начин в края на 19-ти и началото на 20-ти век? Не. Значи, ние, добивайки самочувствието си, първо, започнахме да вярваме на себе си,
Второ, накарахме Европа да не вярва. Накарахме Европа вече да говори, че има такава държава, която се нарича България. Това даде основание, това даде възможност на всички управленци, на всички правителства да се примчат и да започнат да работят именно за просперитета на България. А за да се осъществи този просперитет, за да постигнем националния си идеал, на първо място, разбира се, беше създаването на силната армия. Армия, която може да бъде гарант за този успех. И армията беше гарант за обявяването на нашата независимост. Армията беше гарант за Първата Балканска война. И по-късно, разбира се, и войници на национално освобождение, които водехме. И не случайно, в онова време, когато България економически не е била в цветущо състояние, българското правителство е отделило ежегодно поблизо 25% от държавния бюджет за военни нужди, за да превърне тази армия наистина в една модерна, една боеспособна, една армия, която може да изпълнява конституционните задължения. Господин полковник, като български офицер, считате ли, че актът на съединението дава криле на армията, на българските офицери да водят по-късните войни за национално обединение? Ами разбира се, че укрилява българските офицери, както тези, които са в източно-румелийската милиция, така и от българската земска войска. Тъй като България трябва да бъде единна и неделима. Не напразно, в един момент подготовката и на източно-румелийската милиция, и на българската земска войска върви почти паралелно една с друга, и това предизвиква вниманието на великите сили, които се намесват, и Русия се налага да се намеси и да успокои нещата, защото действията са почти огледални по отношение на подготовката, и българските офицери показват, че са достойни наследници на славата, която е покрила Самарското знаме в боевете срещу турците на Шипка. Немалка част от тях са участници в борбите. Българските офицери са сред елита на българското общество. От сръбско-българската война до Втората световна война българският офицер е пример за доблест, за героизъм, за патриотизъм и като лидер. Той, независимо от това дали е от състава на запасното воинство или е действащ офицер, българският офицер е бил пример на своите войници. В края на нашия разговор, на нашето празнично студио, въпроси към двама ви. Какво е вашето лично усещане днес на 6 септември и защо този акт на политическа еманципация на българския народ трябва да се помни, господин доцент? Ами, първо, лозунга Съединението прави силата излиза след осъществяването на съединението. Той до ден днешен се намира на нашия герб, намира се и на сградата на Народното събрание. Основен наш лозунг, който не трябва да бъде лозунг, а трябва да бъде ръководство за действие. Трябва на всеки да бъде забито в съзнанието и всеки да го прилага. За мен специално този акт на съединението, освен че създаде една по-голяма България, освен че вдъхва доверие на нашите предци, за да изграждат държавата и нейната армия, е чувство за гордост и преди всичко преклонение пред дейците на Съединението. Пред онези млади хора, те са били на по около 30 години, пред онези млади хора, които са готови да жертват постове, готови са да жертват богатство, готови са да жертват включително и живота си, но в крайна сметка това да бъде в името на България. Господин полковник. За мен Деня на Съединението е един велик ден, един свят ден и в същото време ден за равносметка какво са направили нашите предци и какво правим ние. Не трябва да забравяме на базата на историческите познания, че българското общество по това време е било не по-малко разединено на фили и на фобии, отколкото сега. Но въпреки всичко, в интерес на България, всички се обединяват около една идея. Като имаме предвид, че няма мобилни комуникации, няма социални мрежи, едни вестници, един телеграф. Но всичко това нещо не пречи на българския народ
да се обедини около една идея. И тази идея е България. Така че ние трябва да се обърнем към миналото с оглед на настоящето и бъдещето. И този ден е деня на съединението. В края на нашия разговор, вашия поздрав, господин доцент, към българските военнослужащи и патриотичното войнство. Искам да поздравя младежите, които се намират под знамената на българската армия. Искам да поздравя колегите военнослужащи от резерва и от запаса и да им пожелая преди всичко да бъдат здрави и да вярват в бъдещето на България. България е имало и ще има. Ние сме костили в орех. Господин полковник. Аз бих пожелал да поздравя моите колеги, моите курсанти и всички български офицери, сержанти и войници с празника, да им пожелая здраве, лично щастие, развитие в всички направления и задължително да пазим барута сух. Благодаря ви много за това участие. Съединението на България е свято дело, в което ние като народ доказахме, че можем да бъдем еманципирани от волята на великите сили и когато сме обединени от свещената кауза, наречена България, сме способни на чудеса от храброст. Честит празник отново, българи, и да живее съединението ни!